Сега ще покажа пак колко са здрави дамаджаните. Дай по-отблизо да се вижда. Ето, ни мръдна. Гледай сега с лопатата. После иди разправи, че дамаджаните са слаби. Даже и набрадва ще издържи. Гледай. Снимаш ли? Абе, набрадва не издържа, ама... Чакай, с тъпото набрадвата. Снимай тук. На тъпото набрадвата издържа. Ние оцелих добре, иначе издържа. Дамаджани има всякакви. Снимай да видят какво представлява една чупена дамаджана, виж. Гледай. Поръчвайте дамаджани, защото ще ги изпотроша всичките и няма да има какво да купите. Айде, заповядайте.